Това е Якутск, най-студеното място на Земята, където температурите падат до смразяващите минус 55 градуса по Целзий. Приготвянето на топла храна тук не е лесно. Замразената сьомга се усеща твърда като камък, а единственият инструмент, който върши работа, е остър верижен трион. Като погледнете структурата на рибата, можете да разберете, че е с високо качество. Тези две кучета са отгледани с риба. След като се отстранят вътрешностите, рибата е готова да се сложи на скарата, за да се готви бавно. Но това не е обикновена печка. При толкова ниски температури, без високо налягане, е почти невъзможно храната да се сготви правилно. Може би няма да искате да ядете рибата, но определено трябва да я дадете на гладния си приятел. Що се отнася до питейната вода, тя се съхранява предварително, като се разстила на трошен сняг в мазето. След това използват сладко конче, за да пренасят ледените блокове. Тези блокове обикновено се вземат от замръзнали езера, които естествено филтрират примесите. Ледът се съхранява в мазето достатъчно, за да осигури на семейството питейна вода за 2 месеца и половина. Последвайте ме за още